Здравейте на всички, които ме гледате. Днес ще правим PHP 3 форум. Линковете ще са в описанието и нека започваме. Първо идваме в phpbubble.com Downloads 3.0. За да го изтегнем, цъкаме ето тук. Чакаме. Ако искате да ви е на български, цъкате ето тук. Ще ви излезне ето това. Търсите Bulgarian, Downloads, тук и готово. Добре, аз ще ги преместя на работния плод. Тези работи може да ги строите. За да сложите българското, трябва... Извините. За да сложите българското, трябва просто да преместите това в папката на PHP 3. Ето. Те се заместват сами. Следващата стъпка е да се направим аккаунт в hostinger.co.uk. Значи, регистрирате се, но аз имам регистрация и направо ще се влезна. Извинете само. Става и без такова, без hostinger.co.uk. Може и примерно от 000webhost.com, но който както се реши. Аз съм решил от хостинджера. Сега трябва да изчакаме. Добре, ето ни. Значи, за да се направите хостинг, цъкате на New Account, Free. Тук ако искате домен, той се плаща. Процето Checkout. I agree. Complete order. Ето. Отивате после в Home. Ето ще ви спише там за Setup. Цъкате на Setup там с плюса. Тъй като ние няма да си купуваме домен, ще цъкнем на Free Subdomain. Ще направим примерно как да се казва сайта ни. .s, има и .16 мегабайт.com и т.н. Аз искам да е .s от Европа. И после цъкате на Setup. Добре, явно нещо се бъгна при мене. Да знам... не се е бъгнал. Ето го. Добре, следващата стъпка е цъкате върху него и намениш. После идвате в този сайт и теглите файлзилата.
След като влезнете, нали, в акаунта, идвате на Details и след малко ще ви покажа какво трябва. Трябва да си го инсталирате. Инсталацията е много проста и бърза. Добре, хост. Сега отиваме, само да затворя тези прозорци. Идваме в File Upload Details. Това е FTP host name на хост, потребител, и парола. Паролата не може да се копира, затова трябва да си я напишете. И порта 21. За да си смените паролата, цъкате ето тук. Ето паролата ви и отново паролата, новата. И след като направите всички данни, цъкате на бързо свързване. Ще ви изгледат тези два файла. Изтривате ги. Изтриване. Да. Сега отивате в папката на PHP3 и копирате всичко това. И го поставяте ето тук. Сега само трябва да изчакате да се изтегли всичко успешно.